никога не, не е празен на хладилника, което за една гимнастичка не знам как биха реагирали треньорките в залата, но най-важно, разбира се, е как се представя състезателката. 22 и 600 оценката на израелската гимнастичка има шансове за попадане на финал на бухалки. Николина Лекович от Сърбия. Да наблюдаваме. Родена е в Крушевац. За феновете на историята по време на османското владичество градът е от предимно български произход. И се споменава в анонимния препис на Паисиевата история като най-западната част на Северна България. Малко отклонение от гимнастиката за тези, които имат различни интереси, тъй като феновете на художествена гимнастика са много еродирани и се интересуват от почти всичко, свързано с гимнастичките, музиката им и различни любопитни теми. Започна с грешка, за съжаление. Оплитане и спиране, което също се наказва 30-ти. Ето тук говорим за това падане на лентата. Почти цялата лента беше на земята. Също 30-ти за неизпълнение се наказва. Не трябва да се допира плътта и до тялото в момента, в който се оплете. Отново, вие съдиите, наказвате. Да, просто е наистина уред, който носи много грешки. Трябва и да е много концентрирана гимнастичката, тъй като мисли за какво ли не, докато играе с лента, може да видите как понякога, например, свободната ръка е отпусната и не можеш да мислиш абсолютно за всеки детайл по време на композицията. Това са много важни неща, които отличават най-класните състезателки. Да, това е въпрос на изработване, на тренираност. И опит, може би. Когато